Както знаете, важно е не само какво казваме, а и как го казваме. Маниерите, интонацията, присъствието на човека и естествено съдържанието на думите му са от изключително значение и често могат да въздействат на подсъзнателно ниво. Тези детайли от комуникацията са много важни за търговците, рекламистите, мениджърите, маркетолозите, а защо не и за нас, журналистите. Затова в студиото сме поканили Магдалена Николова, която провежда курсове по NLP. Добро утро! Добро утро! Що е то NLP? NLP е един доста интересен подход, който в последните десетилетия вече можем да кажем навлезе и в бизнеса, и в спорта, в маркетинга, рекламата и така нататък. NLP означава като абревиатура невролингвистично програмиране. На съвсем прост език казано, това е начинът, по който мислим, по какъв начин нашата комуникация, лингвистика, езика ни се отразява на начина ни на мислене, съответно на начина ни на действие, на поведение и програмите, които използваме. Всеки един от нас има определени модели за действие в личния си живот, в професионалния си живот. Дори един от създателите на този подход скоро каза, че са измислили една доста трудна абревиатура, едно доста трудно име за нещо, което е изключително успешно, полезно и семпл за прилагане. Означава ли от това, което казвате, че NLP може да регулира нашите инстинкти? Защото започнахте с това, че влияе на начина ни на мислене. Не бих казала да регулира нашите инстинкти, но NLP по най-лесния начин, по който мога да го обясня е тогава, когато имаме идея как изразяваме нещо, думите, които използваме, целият език, който прилагаме и комуникацията ни в ежедневието, всичко това влияе на начина ни, по който мислим и действаме. Давам един конкретен пример. Ако спрем за един ден или една седмица да използваме думата проблем, ще започнем да виждаме нещата, които ни се случват, може би като предизвикателства, или така нареченото махане на проблемното мислене и започване на концентриране на вниманието върху нещата, които можем да свършим, с повече усилия, разбира се, нещата, които са предизвикателства пред нас и които ще ни бъдат още по-интересни. Ако една седмица не използваме думата "не мога", ако една седмица не използваме думата "не искам". Аз имам една много проста техника, която прилагам върху себе си. Замествам думата "трябва" с думата "искам". NLP ли прилагам? Да. Всъщност NLP, само за да дам още една идея, е един събирателен подход. Не трябва да мислим, че NLP е измислил всички тези модели. Това, което каза преди малко, всъщност е един от езиковите модели в NLP, който буквално казва, че ако градираме думите "мога", "искам", "трябва", "наложително е", "възможно е", езика ни ще стане доста по-опростен, комуникацията ни е много по-директна към другите хора и всъщност думата "мога" отговаря на моят потенциал, на това, което аз наистина мога да направя. Думата "искам" отговаря на мотивацията, която имам, доколкото думата "трябва" е тази наложителност, която по някой път идва от... Аз върша нещата с по-голяма лекота, когато ги искам, а не когато трябва. Точно така. Много, може би около 95% от нещата, които правим, са защото ги искаме и ако сменим тези думи, нашата мотивация автоматично се покачва. И това е нещо, което работи страшно добре в бизнеса. Точно този модел, за който спомена преди малко, го включваме в процеса на делегиране, когато един мениджър възлага задача на хората, с които работи. В момента, в който тази задача е "можете ли", "искате ли", каква е вашата мотивация, а не "трябва", което го слагаме настрани, съответно желанието да се свършат нещата е много по-голямо. Дай ми твоето определение за думата "комуникация". За мен комуникация включва почти всичко, което ни се случва. Един поглед е комуникация. В модата и в дизайна, начина, по който се обличаме, цветовете, които избираме, вече са комуникация. В бизнеса делегирането е комуникация. Един лидер, един изпълнителен директор, тъй като ние предимно работим на това ниво и с търговци, използва комуникация, за да мотивира, за да раздаде задачите, за да провокира действие в компанията. В личния живот абсолютно всичко е комуникация между двама партньори, в семейството. Рекламата е една невероятна комуникация. Твоята работа е комуникация. Добре, как един човек може да комуникира по-добре? Едва ли е възможно да генерализираме в такъв смисъл, но хайде да стигнем до това как е... Има ли способи, с които ти да влезеш на едно място, да знаеш, че правиш добро впечатление, да знаеш, че ще бъдеш чут, разбран, приет добре? Има ли начини, по които да манипулираме хората от среща, така че те да ни отвръщат това, което искаме?
Всъщност NLP като подход е изграден точно от техники и модели, които ни помагат да комуникираме много по-добре. Всяка една от тях е изключително семпла, да не кажа дори съвсем проста за научаване и за прилагане. Това, което са направили създателите на този подход, е да изберат най-силните модели, например от речите на Кенеди, на Махатма Ганди, на съвсем скоро бяха тренирани Бил Клинтън, дори Барак Обама в части от този подход, разбира се, и съответно буквално да ги кодират, да ги направят, да ги приведат на един семпъл език и да могат да ги предадат. Съответно тези техники и тези модели много лесно се прилагат в ежедневието. Давам един съвсем лесен пример. Една от идеите в NLP е, че всеки един от нас притежава абсолютно всички ресурси, които са му нужни, и може да ги извади в момент, в който наистина трябва да ги приложи на практика. Ако тръгнем с тази идея към всеки един човек или във всяка една комуникация, ние никога няма да кажем на теб ти липсва мотивация или ти не си човек, който може да се справи. Напротив, точно обратното. Може би в момента мотивацията не е на това ниво, което е нужно, но в минали моменти от живота си човек е бил мотивиран и е нужно само да вземе от този ресурс, който има и да продължи напред. Един друг изключително семпъл подход в NLP отново е, когато влизаме в една комуникация, да си представим преди разговора какви са целите, идеите, всичко, което аз искам да споделя. След това да си представим по какъв начин човека, който е срещу нас, нашия събеседник, влиза в разговора, неговите цели, неговите идеи, и константно да държим една външна гледна точка, тази на наблюдател, и да видим по какъв начин как аз комуникирам влияе на това какво ти мислиш и съответно как по този начин следващия ти въпрос идва към мен. Предполагам, че трябва да се анализира винаги всяка комуникация, всеки един разговор, за да може човек да достигне до правилните изводи за себе си. Има ли такъв период, в който, когато се заемеш с NLP, известно време изучаваш как действа то, докато се превърне в механично проявление? Това, което казваме в тренинга ни NLP практик, че най-важното нещо е, когато започнем да използваме този подход, е първо да го прилагаме на себе си. Ще дам един пример. Тогава, когато се качваме в самолет, има една първоначална инструкция, в която казват, когато падат маските, първо сложете тази, която е за вас, и чак тогава помогнете на човека до вас. Същото и в NLP. Всеки един подход трябва първо да бъде изпитан върху себе си, всеки един модел, и тогава върху другите хора. Това, което спомена за анализа, е изключително точно. Това, което добавяме, е, че анализа е нещо, което се случва пост комуникацията. Доколкото в NLP говорим за поставяне на ясни цели, намерения, с които влизаме в една комуникация, и ако свършим предварителната работа, комуникацията ще бъде много по-ефективна. Да, анализ след това прекрасно, но той идва доста по-късно, само за да ни даде идея какво можем да направим по-добре следващия път. Ефективно ли е NLP в интимните отношения, в личните отношения? Абсолютно във всяка една сфера може да бъде приложено NLP. Областта, в която конкретно аз работя, е бизнеса, управлението, маркетинг, реклама. Пак казвам, основно търговци. Смята се, че политици, търговци, бизнес треньори трябва да са ни от най-добрите комуникатори, включително и с хората от вашата професия. Но може да бъде приложен в спорта, в личния живот, интимните отношения, защото именно там позволяваме емоциите често пъти да ескалират, нещо, което не си позволяваме в работния контекст. И ако нямаме такива модели, по някой път нещата не свършват по начина, по който сме искали. Колко време продължава обучението или запознаването с практиката на NLP? Различно в различните тренинги. Един от тези, които организираме, е двудневен за NLP само в областта на комуникацията, отново 2 или 3 дни само за NLP в областта на продажбите, тъй като това е много синтезиран подход, който много бързо се предава, доколкото вече имаме сертификационен курс, който се нарича NLP практики в рамките на 10 дни и ще проведем следващия есента. Към какви възрастови групи са насочени вашите курсове? Защото някъде ми попадна информация, специално за един от курсовете, ако не се лъжа, беше, че е насочен към хора между 18 и 30 години. И си казах, край, изгърмях, защото преди седмица навърших точно 30. Честит рожден ден на патерица. То си е на инвалидна количка след седмица. Мога ли аз да се запиша на такъв курс? Има ли възрастово ограничение? Не, няма абсолютно никакво възрастово ограничение. Основната целева група, с която ние работим, хората, които идват на тези курсове, са от най-различна възраст, двата пола. Съответно, това, което казах, е, че нашия акцент е в бизнеса и хората, които идват, са главно на ниво менеджери и изпълнителни директори.
Там възрастта е абсолютно различна. Даже по-скоро визираме тази граница, която е над 30. Но има и студенти, които са идвали на курсове. Доста по-малко на брой. Има и такива хора, които от рано се интересуват от подобни подходи. Много благодаря, Магдалена. Виждате, криза, не криза, антикризисни мерки. Има все пак начини да подобрим по някакъв начин живота си. Благодаря, че ни гостува. След 8:30 доктор Мила Любомирова ще ни запознае с опасностите, които може да създаде едно ухапване от кърлеж, а Лъчезар Кръстев ще ни разкаже за водачите на Велчовата завера. Останете с новините и Георги Налбантов.